Здравейте, драги приятели, аз съм Габриела и в днешното видео ще ви покажа как ям най-хубавото нещо. Най-хубавото нещо сладолед. Така ще се казва какво. Изчакайте. Всяка сутрин на Нина започва да не се злепети Марсие. Хидратиращите дъжд кремове Лекоти Марсие са истински извор на добро настроение. Със съставка на енергията на слънцето, те бързо ни заразяват с радостта от живота. Хидратиращи дъжд кремове Лекоти Марсие, слънчева ласка от природата. Вземи Лекоти Марсие сега с минимум 10% отстъпка в участващите магазини. През 1700 и някоя си лошите гравирани на нето са мързли, станали световно известни. Хората разнасяли навсякъде със себе си щастието на основните дървета. Така един ден на лорд Самърсби му хрумнала идея как да сподели това щастие. Той просто превърна защо мъж снима Стоян Желязков и аз ми качвам и то пише Стоян Желязков, а пък дете го прави. Хората се чудят. Хората не са писали в коментарите какъв да е следващия клип. Изобщо не са ме послушали. Ако си снимаш как един сладолед? Падна ми се по-следно. И моите от това. Това лято Мишо ще прекара ваканцията си на село, а там всеки кара колело. За да му осигурим незабравимо лято, взехме изгоден кредит от Провиден с ниски седмични вноски, само от 5,28. Моля! Ела, тук и ми кажи! Много вкусно. Много вкусно. Особено Кърпата за краката са. Само да ви кажа, че сега всички много абонати на вкусно могат да тестват HD. и с... Изчакайте. Не, колко се разпада на цялото стане. Изчакайте. Искаш малко да И да всички, които се активират в HBO Go, ще спечелят новия Samsung Galaxy A5. За мен храната е изкуство. Важен е всеки детайл. Сега са накапал, но това е вече са накапал. Избирам за ихтин Как бе, слушам? Е, това кое? Я бях отклала някой мащаба в училище с нещо. Те Габриела си чих една кърпа. Се избърса с мен. Те Габриела бърсах устата и после се бърска една майка ми да е кърпа. Мен някой ме бутна и си мазах роклята. Да, видях и после се бърсах и после си чисти по-долу, в нещо има педно. След като ви знаеш, че съм се натапала. Това е моят избор. Стрелата. Всеки делник, 19 часа. Виж всичко, което те интересува, за която и да е кола. Задължително с практически тестове от експерти. Газпродукка и само напред. Трябва да има и за теб. Нови епизоди. Всеки уикенд от 18 часа по PTV Action. Защо не искаш? Друг път ще ти купим такъв. Не използвам потенциала си. Това с карамел ли е? Трябва да поръчиш. Няма да напротив. Винаги съм искала да помагам. Това те прави герой. Тук още чоколада отгоре свършва. Не. Супергърл. От 2 юни в 20 часа. Премиера по PTV Action и на VOYO.BG. Ако има нещо, което може да съсипе плана на всеки престъпник, това сме в акция. Ние знаем Леле, оставаме още доста. Ченгета, Не. които обичат Аз ще опасността. пакувам такова. Шампан телефон, те ще усъп. Габриелка. Глоба.
потъчеш. Как ще иде майка ти да ти държи? Не си яде. 22 часа. BTV Action. Удобно. Удобно. Я сега че те вдига маста. Скажи карамел. Не. Вземи се сложи с това. Какво? Май тая кука на цяло се разпадна. Тя фалшива. Как се огъна. Стой на място! Тя фалшива. Остани там! Трябва ми Олимпия. Моля ви. Болна съм. Не приближавай! Олимпия, помогнете ми, моля ви. Стой на място! Заведете ме при Олимпия, моля ви. Олимпия няма да ти помогне! Моля ви. Гадно. Има ли някой? Има ли някой? Покажи се веднага! Какво става? Нали каза, че този район е чист? Беше, не знам как се е промъкнала. Трябва да стесним периметър. Дай ми това. Ще проверим пак. Чухте го, разслете се. Ще се срещнем от другата страна. Това е за теб, Беатрикс. И оставаме още доста. Както ще помогна? Да. Ще искаш ли от карамела? Знам, че не ще купя. Ковер се деформира. Може би защото беше само преди 3 седмици и слава богу, още нямаш шофер. Как ми помогна? Това е добра новина. Коста. Няма. Семейно наследство. Просто нещо, което да помята. Мъж стай. Това намивка е как не пролана да Това сме. е разговор за друг ден. Чакай. Как казва? Машини, може би? Внимавай. Нека позная. Разклатено, не разтопено. Именно манипей. Тя мрази това. Може би наистина и влизаш под кожата. В добрия смисъл? Не мога да кажа. Да. Още една чашка, бе. От моя приятел. Не донесеш гъбичката после, моля. Онази вечер говореше за него. Дълго ли бяхте заедно? Около година. Ако броиш и времето от моята. Систолично 120 долара. Благодаря. Си яде козина. Дано се е държал добре. Аз съм единствено дете. А нашите умряха на 11 септември. Той май е единственият, на когото може да липсва. Стига дей. Напомня ви за времето, когато се роди сам. Недоносен, нали? 2 седмици в Хубиос. Можех само да стоя там. Безпомощно. Това дъщерята ли? Лили, миналия месец имаше рожден ден. Стана на 11. Имаш ли деца? Не. Някак се не намира време за това. По-добре без тях. Ако отсъстваш, когато им трябваш. Ако всичко е както трябва, ще си при нея след около седмица. Ние ще се върнем, няма съмнение. Ага, да. Благодаря. Добре. До тук добре. Това казах. Не е за вярване. Връщаме се от дома с вакцина. Сега свърши най-сетне, но беше вкусен. Искам го в кошчето. Мамо, лъжичката да я оставим ли? Или да фърляме и лъжичката?